слушаме 2 часа как си подхвърляте топката от едното на другото министерство, без да дадете нито един конкретен отговор, нито един въпрос. Те, че въпросите не бяха конкретни, бяха така за няколко района, но и колегите, които сте от Плевен. Знаете, че Плевен е най-засегнатия регион. 8 депутати имаме от Плевен, нито един не излезе да вземе отношение по тази тема. Госпожо Коритарова, казахте, че е заложен в бюджета на Плевен 9% само за ВиК инсталациите. Ами, нали кмет на Плевен, въобще ръководството на града от години е ГЕРБ. Вие всички сте ГЕРБ. В крайна сметка не ми подвиква, излез ми на реплика, ако искаш. Ма нямаш право. Но идеята е, че вие не давате нито един конкретен отговор, нито един въпрос. Кажете ми конкретно за Плевен, тъй като инсталацията е в трагично състояние. Вие се извинявате с незаконни подключвания, някакви такива нелепости. Говорите за язовир Черни Осъм. Язовир Черни Осъм е проект от 2015 година. Що не е реализиран? Или това е поредната корупционна яма на ГЕРБ? Всички сте мафия и всички сте едно. Това искам да ви кажа. Всички сте ГЕРБ и всички ощетявате българските граждани с вашата политика и с начина, по който я провеждате. Моят въпрос към вас е много прост. Надявам се, понеже вие днес цял ден отговаряте сложно на тия въпроси, не би ли е срам от начина, по който се държите днес на това изслушване? Кога мислите да си подавате оставките? Благодаря. Към кой е въпрос, господин Петков? Някой има ли желание да отговори на така поставен въпрос? Не. Благодаря.